Не, тази е много красива, да. Много яка. Шевролет. И Бел Ер трябва. Импала. А, Импала. Той ги прави. Да. Е, сигурно и за ремонт. Мило на бързи, яростно, точно Шевролет Импала беше онлайн. Дели, само дето си стъпал на канала и може да се върваме. Ти канала. Дето Доминик караше в началото такъв, да. Точно такъв се появи в Хавана. Дето го подари после на това. Чеви, Импала.